госпожо Президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, почетният караул от Национален военен университет Васил Левски по случай откриване на паметник на Апостола на свободата е построен. Командващ почетния караул капитан Рачев. Поздравявам ви по случай откриване на паметник на Васил Левски. Айде на хаялията. Многая лета, на многая лета. Хиляди са барелефите, хиляди са паметниците на Васил Левски като едно изключително съзвездие, ярко. Не само тук в България, но и почти на всички континенти. Защото далеч преди пламъците на Априлското въстание и освобождението на България, той беше посял националната революция в сърцата и душите български. Знаете ли защо? Защото въпреки игото и робството, беше свободен в сърцето и в душата си. Беше свободен човек. Уважаеми дами и господа, днес с вас откриваме още един невероятен паметник. В камъка и бронза отново е вдъхновението Васил Левски, вградено в олтара на българската свобода и на идеала за чистата и свята република. 2 години по-назад, ако се върнем, ще видим и ще прочетем за една голяма ваша мечта. Да имате паметник на апостолът на свободата. И тази ваша мечта вие превърнахте в своя кауза. Доведохте до края и ето го днес резултата. Да бъдем всички ние горди българи с вашето родолюбие, с това, което вие направихте.